че може да започваме. Имаме да разглеждаме 5 дни. Предлагам да започваме. Първата докладна е отчет на дейността на Общинския съвет. Някакви въпроси. Аз съм за. И аз съм за. Значи с 3 за се приема. Добре. Така, втората точка, програма за утвърждаване на план сметка за приходите и разходите на такса битови отпадъци през 25-та година, определение на размера на промените за такса битови отпадъци в община Мирково. Някакви въпроси? Промилите същите ли от салата? Май за малко. Трябва нещо да изикаме, трябва нещо да се обяснява. А не, ако имаш ли представа? Ами не, да ви кажа. Ако искате Евгения да й се обадя да слезне на Арлийска. Нина не знае. Да. Чакай, слушай. Можеш ли да кажеш на Нина да дойде? Добре, за тия отпадъци, нали, ще като въвеждат кантар да ги мерят нещо. Или един изкарва 200 кила, друг изкарва 2 кила. Как ще го правиш това с кантар? Как да стане? Как ще стане? Примерно един ще тръгва от вратата, това ще го изхвърли. Как ще го кажеш, че две... Не, че имаш си представа дали промилите да остават същите на... Доколкото знам, ще имат среща допълнително. Да, мисля, че членовете на тази организация ще имат допълнителна среща, където ще определят как ще се изчисляват дали на база членове на домакинство или на килограми, не знам още. И това кога ще го знаем? Кой може да попитаме Евгения? Сега... Искаш да извикаме Евгения? Тя ще го знае. Еми тя е подготвила доклада. Трябва. А какво ни викаш ти? Добре, аз викам, че да видях че нещо, кметовете ще се събират и това ще решат на жители ли там колко ще за население. Вода таблици, да, не можа да го видя. А имате ли въпроси за отчета нещо? Не, за отчета нямаме. Той друго питаше дали остават същите таксите. Извикаш Евгения на Арлийска. Ще по-рано от 3 промила ги дигнаваме на 10 из един път. Не, но това може да спита, като да се вижда всичко. Господин Грувчев, изпуснахте обсъждането. За кое? Нали имаше тук среща за обсъждане обществено? Има как на стрелче. Няма ли? Някой дойде ли на тази среща? Не. Дали може да ми съдействаш да намериш жени на Арлийска, да слезне до Общински съвет? Добре. Добре, мерси. Добре, Тя днес е командировка в София. Еми да, съвета ще си го дадеш. И да, по принцип аз съм за. За приема. И аз съм за. Добре, това беше втората точка от вашата ли? Добре. 3 за, добре. Следващата точка, трета. Примерна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за община Мирково.
25-та година. Ето трябва да се приема, съм за да се приема. Аз също съм за. Господин Георгичев, Да. значи с 3 за. Тук имаше проект на решение, нали? Да. Добре. Четвърта точка. Докладна. Общинска служба по земеделие, ДИТОТ, за предоставяне на имоти, представляващи земи по член 19 алинея от закона, за който са извадени разрешения на Общинска служба по земеделие за възстановяване правото на собственост на земи в съществуващи стари реални граници. Моето виждане е да се върнат. Да се възстановят тези земи, що има желание. За вие. Аз съм за. Заден Не чуваме. 3 гласа. С 3 за. Добре. Но тук намери точно да пише за това. Готови сме с тази. Да. Значи, става пета докладна. Това е разрешение за ползване на сгради. Аз съм за ползване. И аз съм за. За. Значи с 3 гласа за. Добре. С това изчерпахме докладите. Предлагам да прекратим. Що няма да Предлагаш и Да, да да. закриваш. закриваме.